Добър ден! Вие сте с обедната емисия на телевизия Алфа. На 3 март, националният празник на България, днес се навършва 142 години от освобождението на страната ни от османско владичество. На тази дата е подписан Сан-Стефанският мирен договор между Русия и Османската империя, с което се слага краят на руско-турската война от 1877 до 1878 година. Датата 3 март слага начало на Третата българска държава. Сан-Стефанският мирен договор е подписан в градчето Сан-Стефано. Договорът е предварителен и подлежи на одобрението на останалите велики сили. Постановленията за България се съдържат в членовете от 6 до 11 и в член 19. Съгласно тях, България се учредява като автономна, нова сауна държава с граници, които обхващат с малки изключения почти всички земи в европейската част на Турция, населени с българи. Общата й площ излиза на повече от 170 000 квадратни километра. Тя има редица права, включително и да иска признаване и от други страни извън подписалите Сан-Стефанският мирен договор, както и правото на международни търговски отношения и на търговски представителства, да сключва търговски, финансови и административно-правни договори със съгласието и одобрението на сюзерена Турция или на попечителя Русия по време на преходния период, както и да има собствена войска и полиция. За първи път 3 март се чества през 1880 година, две години след освобождението, като ден на въшествието на престола на император Александър II. Две години по-късно, през 1882 година, Държавният съвет приема списък на неприсъствените дни в българското княжество. В него за първи път е записано, че денят се чества като ден на сключването на Сан-Стефанския договор. Честит празник, българи! Коронавирус лети над шипка. Статия с такова заглавие публикува Олга Решетникова, кандидат на историческите науки, българист и автор на книгата «Руската църква в София», а също и съпруга на небезизвестния генерал Леонид Решетников. Тя чести на българите 142-та годишнина от освобождението на България от турско робство и коментира скандалната отмяна на тържествата на връх Шипка. Ето и нейният коментар без съкращения. През последните три десетилетия всяка пролет русофобските сили в България налагат на българското общество дискусия за това, че националният празник на страната не трябва да се отбелязва на 3 март. Уж османско и го не било. Било османско присъствие, мирно съжителство между турците и българите и така нататък. И да ги освобождават българите никой не е молил. На тях и така им било добре. А Русия изобщо не възнамерявала да освобождава българите. Тя се е вторнала да превзема проливите, но по пътя разгромила турската армия, преследвайки своите имперски цели. В последно време заговориха за това, че Русия не е освободила, а окупирала България. В българският парламент една екстравагантна дама е заявила, че американците са освободили българите, а са се намерили такива, които предложили на Шипка да се постави паметник на загиналите турски войници. 30 години ръководителите на българската държава в своите речи на националния празник успяват да не споменат Русия и хвърлят такава сянка, че е невъзможно да се разбере кой кого е освободил и въобще освободил ли го е. 3 март е като кост в гърлото на властта. Народът не дава да се отмени, а американските посланици и европейски куратори настойчиво искат по всякакъв начин да отслабят влиянието на Русия в България. И тогава просто се появи коронавирусът. Истината е, че в България не е установен нито един случай на заболяването, но българското ръководство знае точно къде обитава вируса. И добава Ванга, недей да ходиш, на Шипка е той. Националният оперативен щаб по координация на дейностите на компетентните държавни органи във връзка с разпространяването на коронавируса ден по-рано разпространи официални писма до президент, министър-председателя, председателя на Народното събрание с указание за необходимостта да се отменят мероприятията по случай националния ни празник. Ръководството на град Стара Загора, в чието административно подчинение се намира Шипка, заяви, че тържествата на Шипка се отменят. Но в страната се провеждат футболни мачове при пълни стадиони, спортни празници и съревнования, културни мероприятия, тях никой не ги е отменил. Министър-председателят Бойко Борисов предвидливо се отправи на посещение в Турция. 3 март той ще посрещне с Реджеп Ердоган. В непроста ситуация се оказа президента на страната Румен Радев, който, въпреки че нарича себе си натовски генерал, прекрасно разбира, че игнорирането на националния празник народът ще разчете
като предателство към България. Игнорирането на писмото на Националния оперативен щаб ще повлече обвинение към Радев от страна на неговите недоброжелатели в безразличие към опасността от разпространение на смъртоносния вирус в страната и стремеж към пиар. Така или иначе, пресслужбата на президента вече заяви, че президента ще вземе участие в тържествата на Шипка, като той ще присъства на молебена в храм паметника Рождество Христово и ще положи цветя. Опитите на властите да отменят тържествата на Шипка предизвика бурно негодование в българското общество. В социалните мрежи множеството българи изразяват своето възмущение и пишат, че непременно ще бъдат на 3 март на Шипка, независимо от времето. Ръководството на Стара Загора отменило тържествата на Шипка за всеки случай, предвидливо е отбелязало в своето съобщение, че достъпът на гражданите на Шипка ще бъде свободен. Честит празник, България! Честит празник, скъпи приятели! Всички, които в днешните времена на великото лицемерие почита памета на руските войни, загинали за свободата на България. До 10 000 души, ако дойдат в България, няма да има никакъв проблем да бъдат приети, настанени, прегледани и да им бъдат посрещнати първоначалните нужди. Това заяви пред Българско национално радио Милена Николова, програмен асистент в представителството на Международната организация по миграция в България. Тя твърди, че по-големият поток мигранти не е повод за тревога. Николова посочи, че до момента всички данни показват, че към нашата граница няма никакъв натиск. Според нея, това се дължи на политически причини. Николова е на мнение, че целта на Ердоган е да праща мигранти не към България, а към Гърция, където натискът вече е много сериозен. На практика виждаме, че Гърция изнемогва. Тя няма как да се справи без помощ от Европа. Тя увери, че България била напълно готова да приеме нова беженска вълна. По нейните думи след случилото се през 2013 година, страната ни е повишила капацитета си значително в тази област, както като места за настаняване, така и като възможности от държавните институции и организациите, които са на терен, международни или неправителствени. В момента възможностите да се приемат бежанци са много високи, имаме пълна готовност, подчертава Николова. По нейните думи, приемателните центрове и лагерите, където се настаняват бежанци, в момента са запълнени на почти нулев капацитет. Тук въпросът обаче е, че въобще не трябва да приемаме нелегални мигранти, сред които има и множество терористи. Телевизия Алфа пита, подготвят ли ни с такива изказвания за приемането на поредните опасни нашественици? Гръцките медии разпространиха ужасяващи кадри с гавра срещу православния храм Свети Георги на остров Лесбос, където след преминалата вълна нелегални мигранти от Турция през последните дни се вижда нелегално нагледно резултатът от нашествениците. Надписи по стените на Божия дом, обърнати на обратно икони, мърсотия, хаос, счупени съдове и осквернен свети олтар е резултатът от онези, които са се запътили към цивилизования свят на Западна Европа. Шок и ужас. Това е най-честия коментар на гърците, които в социалните мрежи изразяват своето възмущение от гаврата със святото място на едно от най-посещаваните места в Гърция за поклонници на острова, заради манастира на Свети Рафаил и чудотворната икона на Свети Архангел Михаил. Островът е едно от местата в Гърция, което пострада най-силно от напливът от нелегални емигранти от Африка и Близки изток, които през Турция тръгват към Западна Европа. Основният поминък туризма е сринат заради присъствието на тези хора, които са преобразили принципно спокойния остров. Страхът пък е постоянният спътник на островинтяните заради пидорщите от третия свят. Телевизия Алфа пита, това ли е представата на българските медии за клети бежанци? 50-метровата кула на манастир Рождество Христово на Шипка се руши. Над година най-голямата камбана на Шипченския манастир остава неизползвана, защото вибрациите причиняват разрушения и падането на отломки. Част от фасадата е ограничена в името на безопасността на посетителите. Последният ремонт е преди 10 години. Той не е бил достатъчно качествен, обясни старозагорския митрополит Киприан. Има компрометирани части в камбанарията на храм паметника Рождество Христово, който е в двора на Шипченския манастир, каза митрополит Киприан. По думите на архитект Петър Влахов, конструктивното състояние на кулата е много тревожно. Има пукнатини с дълбочина от 3 до 5 см по цялата периферия на носещите колони на камбанарията. Цялата тежест на всички камбани е над 45 тона, така че това е вторият много съществен фактор, който оказва влияние на носещата конструкция, заяви архитект Влахов.
Австрийска компания е направила анализ и е препоръчала точни химически вещества, с които да се запечата кулата, както и е в готовност да изработи тухли с идентична структура. От Старозагорската митрополия продължава дарителската кампания, като нужната сума за спасяването на храма е 1 милион лева. Телевизия Алфа пита, в безродници ли се превърнахме? Говорителят на главния прокурор Сийка Милева посочи, че след проведената акция в басейнова дирекция Пловдив в хода на проведеното разследване като обвиняеми са привлечени три лица за участие в организирана престъпна група с цел извършване на длъжностни престъпления, подкупи и търговия с влияние. Директорът на басейнова дирекция Източно-Беломорски район, град Пловдив, Цветелина Кънева от ВМРО, главният юрисконсулт на дирекцията и общинският съветник от община Марица Георги Какалов, който също е от партия ВМРО. Обвиняемите са създали схема за получаване на пари срещу издаване разрешителни по закона за водите. Когато били констатирани нарушения по време на извършване на проверки, главният юрисконсулт насочвал съответния нарушител към определена от общинския съветник хидрогеоложка фирма. Вместо обичайната тарифа от 3000 лева, за узаконяването конкретната фирма искала такса от 8000 лева. Разликата се разпределяла между членовете на организираната престъпна група. В хода на проведеното разследване на 28 февруари са повдигнати обвинения на три лица за участие в организирана престъпна група, за това, че в периода от пролета на 2018 година до настоящия момент са участвали в организирана престъпна група на територията на област Пловдив, като групата е създадена с корисна цел и с цел извършване на длъжностни престъпления, подкупи, както и търговия с влияние. Към наказателна отговорност са привлечени три лица, събрани за доказателства, че членовете на организираната престъпна група са директорът на дирекция Източно-Беломорски район, град Пловдив, главният юрисконсулт на дирекцията, както и общински съветник от община Марица, област Пловдив. В хода на разследването е установено, че директорът на дирекцията е назначена на тази длъжност от пролета на 2018 година. По същото време, като главен юрисконсулт в дирекцията, работил и другият обвиняем в досъдебното производство. Двете длъжностни лица от дирекцията се познавали с общинския съветник, с когото поддържали много добри отношения. Още през 2018 година по инициатива на общинския съветник била създадена схема, от която ръководителят и членовете на организираната престъпна група да извличат лични облаги от басейнова дирекция чрез издаване на разрешителни по закона за водите. За тази цел главният юрисконсулт, заедно с други длъжностни лица от дирекцията, започнали да извършват масирани проверки на животновъди, които отглеждали водолюбиви птици, патици, както и за незаконни сондажи. При констатирани нарушения от страна на даден управител на фирма, юрисконсулта насочвал даденият нарушител към определена фирма, която пък била посочвана от общинския съветник, които да узаконят нередовните документи. Като цената за услугата, която се заплащала, била в пъти по-висока от тази, която другите фирми в района определяли. Обикновено цената за изготвяне на проект и за узаконяване на документи била 3000 лева, а препоръчените фирми сформирали цена, която била от 8000 лева. Разликата в цената от 5000 лева се разпределяла между участниците в групата. Когато документите, които били изготвени от други фирми, били входирани в дирекцията, те се бавели по указания на директорката, докато се чакало те да се насочат към така наречената препоръчена фирма. Наред с това са установени и много случаи, в които служители от басейнова дирекция били връщани от проверка. Били констатирани случаи, в които директорът на басейнова дирекция указвала тези служители да не извършват проверки на определени лица, както и на определени фирми. Също така са установени случаи, в които на самите служители било указвано да не вписват констатираните нарушения.
Припомняме, че няколко дни по-рано в ареста попадна и друг кадър на ВМРО. Общинският съветник от Пловдив и координатор на свитата на Каракачанов в града Стефан Послийски. Всяко изостряне на конфликтите на изток може да доведе до сериозна криза, счита директорът на службата за външно разузнаване на Русия и председател на Руското историческо дружество Сергей Наришкин. Съвременната обстановка в света е достатъчно сложна и слабо може да се прогнозира. И както преди, ключът за решаването на много международни проблеми се намира именно на изток. Всяко изостряне на конфликтите в този регион е способен съществено да измени глобалния баланс на силите и да предизвика сериозна криза. Заяви Наришкин по време на кръгла маса на тема «Състояние и перспективи на развитие пред руските източни изследвания». Директорът на службата за външно разузнаване на Русия счита, че една от отличителните черти на руската дипломация и външното разузнаване е в това, че те са способни тънко да проникнат в спецификата на региона. Наришкин е уверен, че Русия трябва да развива профилни музеи и културни центрове, тъй като държавата все по-често взаимодейства с специалисти от изтока. Телевизия Алфа пита, разбира ли българското правителство в какво се забърква, когато застава под чужда диктовка на една или друга страна в конфликтите на изток. Така завършват новините в 12. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. Още веднъж честит празник, българи! Thank you.